Честно казано, не съм очаквал по-скоро, но въпреки това е от човешка страна, от сами да са началници, както и господин областния управител, с което съм изключително благодарен, че съм оценен. Като си я поставите вкъщи, като я гледате, за какво ще си мислите? Може да са всичкото това нещо, което е минало, с което съм я спечелил. Имаше ли момент на колебание преди да тръгнете да оказвате помощ на хората в автобуса? Колебание по-скоро нямаше. Всичко се разигра пред мен. Чух позициите, продължих към тях, слезнах от долна страна и гледката беше трагична. Хората, на които сте помогнали, знаят вашето име и ви благодарят много за това, което сте направите днес. Тръгнаха към дома, може би спасение заради вас. Какво е да знаете, че се прибират по домовете? Все пак от човешка гледна точка бях на място, реагирах както трябва, макар и с риск и опасност, но това не е работата. Когато преспахте, оценихте ли риска, на който сте се поставили? Може би да. Имаше един момент, в който почнах да обмислям нещата и наистина е много опасно. Други критични ситуации в професионалния ви път, в личния ви живот, подобни имало ли сте? Имало е в ежедневието на служителите на МВР, винаги има критични ситуации. Ситуации, които една с друга почти не се приличат. Даже бих казал, че изобщо не се приличат. Имало е. Това първата награда ли ви е за вашата работа? За цялата ми служба като граничен полицай за втори път ме награждават с по-високо отличие. Първия път за какво беше? Първата награда, която получи, беше от министъра. 2016 година беше обявяване на благодарност с парична награда. За? Бях открил в близост до държавната граница лица през месец февруари. Те бяха почти измръзнали, имаше и загинали и проведохме спасителна операция, с която успяхме да извадим всички, които бяха останали. Ако трябва втори път да изиграете това спасяване, което на онзи ден се случи, ще го направите ли пак? Всичко зависи от ситуацията, но бих помогнал. Има ли възможност, бих помогнал. И мисля, че всеки един гражданин би трябвало да помага в такива